Среща, както казахме, последна за Левски на турска земя. Дъждът, който вали в Белек, околностите на Белек, сините от четвъртък насам, нямат пропуснато занимание. Сега атака за Тренчин. Никола Серафимов, играча с номер 8. Сега ще има добавка и това е гол. Играча с номер 8 продължи топката към номер 27 Дилан Кам. И той открива резултата в тази пета минута. Кран Борас. Получи се тази атака. Алдаир влиза от дясно. Пица подаване към Марин Петков. Шут на Марин Петков. Избита топка. Бала. Тук няма засада. Майкон може да се измъкне и го прави. От Лугопавек. Майкон сам срещу вратаря. Шут на Майкон. Топката е спасена от вратаря Андрия. Вуцов. Притиснат е Вуцов. Тук му бе отнета топката. Браво на Вуцов. Пробва да сега. Кран Борас. Отново Окофлек с топката. Много хубав финт на Окофлек. Шут на Окофлек и гол. Сините изравняват в тази 20-ти Тренчин. Това е Лугопавек. И след това шута му с десни. Тренер в наказателното поле. Нямаше ли нарушение тук срещу Марин Петков? Към Евертон Бала. Измъква се Бала, след това Борас. Отново Бала, пак спасяване на вратаря. Към Майкон. Хубав финт на Майкон, след това пропусна топка. Удар сега на Борас сега. Към Окофлекс. Измъква се тук Окофлекс. Това трябва да бъде дуспа, да, точно така. Окофлекс бе фаулиран в тази, струва ми се, шут на Евертон Бала. 2-1 за Левски. Много добре изпълнен наказателен удар от страна на футболиста на сините. Не спасяем, разбира се, за вратаря. Шут сега. Много спо. Сините атакуват Евертон. Към Борас. Той към Ради Кирилов. Опасност. Ради Кирилов към Кран Борас. Тук топката избяга, шутира и отново отнеме чисто. И подава към Фабио Лима. Няма засада тук. Фабио Лима сам срещу вратаря. Шут на Фабио Лима и вратаря спасява. Вършат добре своята работа. Бранди сега към Фиала. Даване към Кам. Георги Костадинов избива този двубой. Върната топка към вратаря и край на тази среща. Край на срещата Левски завършва своя подготвител.